Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам удоволствието да ви представя един от най-преуспелите предприемачи в България, Пламен Бобоков. Благодаря ти, че ме прие в твоя дом за този разговор. Радвам се, че можем да си поговорим. Честит юбилей на патерица, да кажа. Благодаря. Имах идея предварително да го направим този разговор, но ти си много зает. И така трудно ми се удаде тая възможност. И след като вече от почти половин век, не почти, ами точно половин век си на този свят, това придава ли по-особена стойност на нещата? Ставаме винтич вече. Ма това не е лошо. Отлежали със своята специфика. Да, не мисля, че е лошо. Всъщност почти нищо не се е променило за мен. Продължавам все така амбициозно да си работя. Следвам си плановете. Общо взето. Около такива годишни дни човек обикновено си прави равносметка. Доволен ли си от това, което виждаш, така, поглеждайки зад гърба си до тук? Ами... Не знам как ще прозвучи на зрителите, но... Може би много рядко ви се случва да чувате подобно нещо, но аз съм един щастлив човек. Аз съм невероятно щастлив човек. Семейството ми е здраво, цяло. Имам три страхотни деца, прекрасна съпруга. Родителите ми са живи и здрави. Брат ми е жив и здрав. И работим много мощно заедно. Какво му трябва повече на човек? Чувствам се страшно добре, чувствам се удовлетворен и изпълнен с енергия и желание да довърша много от плановете, които имам. Звучи добре, че си благодарен за това, което имаш, защото много хора рядко оценяват дори така, придобивките си в живота. Особено в българската народна психология, ние имаме една черта да сме винаги недоволни и мърморещи, за съжаление. Аз не случайно обърнах внимание на това. Да. Че всъщност аз се чувствам щастлив. И то по класическото определение за щастие, не знам дали знаете, възложено е било преди години на един от немските институти да направят изследване по въпроса и той е определил най-кратката формула за щастието. Каква е тя? Която гласи, щастието не е в това да имаш това, което искаш, а в това да искаш това, което имаш. Аз искам това, което имам и си го обичам. А има ли нещо, за което да съжаляваш, нещо, което да е пропуснато през тези години? И да, имало е страшно много пропуснати възможности, но вижте, красотата в живота, вече като мъдрец на 50 години, да кажа и аз, красотата в живота е в това, че всеки един пропуснат шанс автоматично означава нови възможности. Просто човек не бива да се отчаива и трябва да гледа смело напред, защото никога не знаеш какво е подготвил живота и този, който бди над нас отгоре, така е. Каква точно изненада ще ти поднесе, трябва да си подготвен, за да можеш, разбира се, да я грабнеш. Както се казва, всяка една затворена врата е следващата отворена. Даже може би две. Даже може би две. Така е. А като те слушам, си казвам, че на всичко, което чувам, и аз съм го разбрала в годините, но винаги ли си бил така мъдър, както си сега на 50? Аз имам лични наблюдения върху себе си. Един от големите скокове в собственото ми развитие беше някъде в средата на 20-те години. В смисъл, когато бях на 25-26. Какво се случи тогава? Не знам какво се случи. Нещо рязко изведнъж помадрях. Спрях, примерно, да прекъсвам хората. Почнах да изслушвам повече. Не знам какво ми се случи, сериозно. Така от само себе си някакси. Аз бях много различен човек. Много от моите приятели, които ме познават като ученик, като набор в армията, примерно. Yeah. Нали? И така нататък, като със студенти. Аз бях доста експанзивен човек и много така... Аз и до сега съм сиден, но вече доста по-олегнал. Та не знам, нещо се случи тогава. Това беше първия така важен вододел, да го нарека. И след това, не знам, аз може би влиянието на брат ми е оказало голямо влияние. Той е 9 години по-голям и аз съм си правил изводите без да...
както се казва, без да се налага да правя същите грешки, да речем. Питам те, защото обикновено страданията водят до осъзнаване и до помъдряване в живота. Много рядко в щастието си човек израства. Така е, аз не съм имал само победи, както се казва, и венци, напротив. Аз съм имал и много поражения, имал съм, имал съм ситуации, които са били наистина и критични. Да. Но човек, това е другото нещо, може би е клише, не знам, но аз лично за себе си също съм го открил, че не е важно да останеш прав, важното е, когато паднеш, да се изправиш. Това е по-истинското нещо в живота. Винаги съм си давала сметка, че клишетата са абсолютно вярни. 31 октомври, ти си роден на тази дата, отбелязват Хелоуин американците, именно на нея, Денят на Все свети. Това означава ли, че така нищо демонично не ти е чуждо в живота? Би било удобно сега да обясня нещо такова, защото е много модерно, особено младата аудитория, страшно ще ме хареса. Да. Нещо като Pumpkin King или... Не, нищо. Не, нищо такова. Интересна истината, да. Аз поне съм православен християнин и общо взето съм проверил. Абсолютно нищо няма на тази дата, няма никакъв светец, нищо, така че... Нормален. Аз проверих вчера, докато се готвих за това интервю, има няколко свети, които за мен са неизвестни в нашия християнския календар. Но това все пак дори и за Америка е денят на Все свети, т.е. на светците. Отлично. Харесвам хеви метал бандата Хелоуин, между другото. Много ми харесва. Знам, че си рокаджия, да. Да. Подсказа ми въпрос, въпреки че не бях подготвена. Кажи за музикалните си вкусове. Освен рок, какво слушаш? Всякаква хубава музика принципно слушам. Но разбира се, рока ме зарежда с енергия. Не знам как така се е получило, но тя ми дава така един допълнителна доза оптимизъм, допълнителна доза вяра, настройваме така. Много добре ми действа рок. Познавам много хора, завършили математическа гимназия, които слушат рок. Да. Така че предполагам, това е била музиката на нашето твоето поколение. Време, на нашето време. Да. Всъщност ти си роден близо до Русе, в Пиргово. Да. Всъщност съм роден в Русе, но съм израсъл в Пиргово до 14 години. Така ли? Да. Посещаваш ли сега Пиргово често? Ходиш ли там? Често. Почти, когато съм си в Русе, обикновено прескачвам да си видя родителите. Те ще се живеят там. Те са там. Или ги взимам в Русе да се видим. Общо взето, да, прескачвам си. Аз имам страхотни спомени от моето село. Това е късмет, да имаш възможност да растеш на село. Романтизма на социалистическото село е нещо, което, за съжаление, нашите деца никога няма да разберат и да видят. Имаше нещо страхотно готино и аз съм запазил уникални спомени. Страшно красиви спомени, приятели и така нататък. Страхотно беше. Страхотно романтично, пасторално, перфектното село. И много работа, разбира се, от малък още. Това е нещото, което, за съжаление, тези трудови навици в момента не мисля, че някой някъде ги възпитава, за жалост. Но както и да. Да, така е. Прав си. Нито трудовите навици, нито тая романтика на селото я има днес. Не, има сега романтика, но е различно, друго е. Да. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта ви представям един от най-преуспелите предприемачи в България, Пламен Бобоков. Още веднъж ти благодаря, че ме прие на твоя територия. Да продължим историята. Ти идваш в Русе, за да учиш в математическата гимназия, както вече споменах. Днес това е най-престижното училище в Русе. Какво ти даде тази гимназия? Това беше първата сериозна институция, с която аз така се срещнах, да не казвам, сблъсках, но научи ме на дисциплина, на труд, на задълбочено познание, последователност. Изобщо много важни, основни такива
принципи, върху които човек трябва да се гради. Това ли са едни от нещата, на които дължиш успеха си? Може ли да се каже? Комплексни са факторите. Разбира се, математическата гимназия е една от първите и най-сериозни така, фактори, но за мен много голяма роля, примерно, изигра армията, където също имах така съответното израстване и така нататък. Разбира се, Софийския университет е нещото, което беше така в най-пълна степен допълни, както се казва, картинката и, къде и даде възможност. Къде си служил? В Плевен, в школата и после в Търговище. Школата за запасни офицери, да, спомням. Да. Извинявай, че те прекъснах. Беше започнал за университета да говориш. Ами да, всъщност най-така важните полезни и навременни знания получих в университета. Тъй като след отчаяните ми опити да стана актьор, реших, че най-добре имаше една песничка, в която се казва, тогава реших да запиша право, дано тогава кажа браво. Аз не знаех за това, че си искал да станеш актьор. О, да, това беше моята тинейджерска, как да кажа, мечта. Да. Играех в театър, драм състав в гимназията. Всъщност това беше едно от сериозните така, полета, на които се изявявах. А сега би ли пробвал някъде, ако те поканят, да играеш в пиеса? Не мисля. Аз всеки ден се налага да играя в разни пиеси. В живота. Живота е толкова готин и предлага всякакви възможности, стига да имаш желание. Както и казал Шекспир, животът е сцена и всички ние сме актьори. Дори това предаване, в което ще се излъчи интервюто, носи това име. Животът е сцена. Чудесно. Аз, доколкото разбрах, все още имаш добри контакти с твоите съученици, което си е рядко срещано явление днес. На какво се дължи това дългогодишно уважение помежду ви? Уважението винаги е взаимно. Когато получаваш уважение, ти си длъжен да уважаваш хората и съвсем така за мен това е много нормално. Аз не считам, че моята бизнес кариера или промяна в социалния статус по някакъв начин е променила моето отношение. Може би нямам толкова много време, това е най-големият проблем, защото постоянно пътувам, но принципно аз имам изключително добри отношения към всички мои съученици. И от Пиргово, и от Русе, и с студентите ми от университета, с които, за съжаление, не сме се виждали толкова често. От време на време се засичаме само. Да. Каза, че ти имаш добро отношение към тях, предполагам, че и те към теб. Именно, предполагам, да. Да. В повечето случаи мисля, че да. За 50 години човек несъмнено натрупва богат житейски опит, но и претърпява доста разочарования целя по себе си. Имаш ли при теб такива разочарования? Да. Имало е предателства на приятели, на които си вярвал, че са много близки и искрени. Имало е каузи. Дори продължава да има каузи, за които ти се бориш, искаш да направиш нещо добро за обществото и в същото време чуваш най-различни фантастични теории за това какво си бил откраднал, какво си бил. Много, много негативно общество е нашето. Да. В страшно, страшно тежък и дълбок негативизъм се живее. Хората не могат да допуснат, че някой може да реши да направи нещо просто и така, да остане зад него. Да остане за хората, да остане за добрата памет, както се казва. Да. Те не го допускат. Гледате с подозрение. Всичко в нашето хиперкомерциализирано общество, разбира се, то има и основания за това. Аз не съм казал, че е без основания. Е свързано с това кой какви пари ще открадне, откъде, какво ще направи. Просто е страшно. Така че имам такива разочарования. Заклел съм се и нещо да не правя повече никога в живота си. Това какво? Да не давам непотърсено добро. Това е много лошо, да правиш добро на сила. Ако хората не го искат, какъв е смисъл? Просто. Но нека да не говорим на тази тема. Обикновено разочарованията са свързани с очаквания. Да. Когато човек се научи да не възлага очаквания, тогава не изпитва и разочарование. Много правилно, между другото. Точно така. Вече
Да, така аз съм се настроил, така че нямам някакви свърхочакване за нищо, да, което правя. Какви са сега чувствата ти към Русе, мястото, където си се изградил, откъдето си тръгнал, където си започнал да се изграждаш всъщност? Е, как какви? То очевидно. Разбира се, че си го обичам града. Всъщност, повечето от нещата, които съм правил, са свързани с моя местен патриотизъм, в интерес на истината. И продължавам да правя най-различни неща. Предстоят доста сериозни инвестиции и така нататък в града. Тук е мястото да ти споделя, че сградата на Борисова, която вие реставрирате от години, това е моето училище, моята музикална гимназия, с която свързвам едни от най-хубавите години в живота си и изпитвам огромен сантимент към нея. Ще стане ли скоро готова? Ще я видим ли реставрирана? Ами всъщност сериозната реставрация започна преди 7-8 месеца, ако трябва да бъда точно. Преди това ние правихме укрепителни дейности, които са си съвсем различна дейност. Нали? Реставрацията е дълъг и сложен процес, защото изисква време, за да могат химичните процеси да се осъществят. Това поне разбрах от бегля си поглед с реставраторите и разговорите с тях. Важното е не колко време ще отнеме, а важното е като се направи да остане. Да. Защото сме свидетели на всякакви видове проекти по красива България, красив град и всякакви такива подобни, в които се прави реставрация и след една година все едно нищо не е направено. Точно на този принцип. Има ли някакви срокове? Поставяте ли се някакви срокове? Принципно, до края на тази година трябваше, до края на ноември трябваше да бъде готова сградата, но за съжаление ще се наложи. Имайте предвид, че това е паметник на архитектурата, който е много специфичен, много, много детайлен, много комплексен и изисква малко повече време, отколкото ние очаквахме. Но във всички случаи до края на следващата година, освен това, самата сграда сама по себе си не е достатъчно. За нас целта е да направим обзавеждането, да завършим целия музей, както сме го планирали. Доколкото да разбрах, няма да има нещо общо с това, което помня аз. Не, напротив. Вътре във вътрешността. Ами, то не е възможно. Не е възможно. Всъщност, ние имаме абсолютно целостен архив и мога да покажем какво сме взели и в какво сме го превърнали. Нали, за да не слушаме после разкази по картинки, какви лоши хора сме били и така нататък. Аз съм направил всичко възможно, за да имаме архивче и да се знае какво е било. Там беше сборище на наркомани, пропадащо, събарещо се. Никой не му беше обърнал внимание 20 колко години, 25 години, да не кажа и 30 години. Смятам, че 85-та година я напуснахме сградата. Аз бях 10-ти клас, когато се установи, че е опасна. Да, и тогава така ни разхвърляха на различни места строителен техникум и разни... Така, много беше неудобно за хората, които учат музика, но от 85-та ви коя година всъщност я вземате? Ами аз вече забрах коя година. Да. Може би 2009-та. Ого, това са минали 2009. Повече от 20 години. Мисля, че 2009. Да, повече от 20 години. Да, всъщност да. Снимахме там големи разбори в началото. Имаше грешка при проектанта, при архитекта. Както и да е. Да. Важното е, че сега е на път да се случи. Да, да. Но както е казал българския народ, хубавите неща бавно стават. Да, българския народ трябва да се слуша. Така е. А през годините функцията на тази сграда винаги е била образователна. Сега каква ще бъде? Ами, ние навсякъде сме обявили, мисля, че няма почти граждане. Известно е в публичното пространство, но остава това. Това ще бъде нумизматичен музей. Аз лично считам, че може даже да вземем статут на национален нумизматичен музей, тъй като друг такъв няма в страната. Да не говорим, че много малко такива музеи има. Имаме невероятни колекции, да не използвам тази масова дума уникална, защото от път и над път се използва. Съответно, при оформянето на музея ще има три типа музеи. Един от тях е учебен музей, между другото. Тази ще има специални занятия за
ученици, за средношколци и така нататък, които да покажат примерно как се произвеждат монетите, как се отпечатвали на времето и така нататък. Ще има възможност всяко от детето да си направи собствена монета със собствения лик. Браво, този образователен момент е чудесен. Да, ще има виртуален музей, който ще показва различни сходни музеи или подобни в света. Да. Вероятно ще привлича доста турист и интерес тази сграда в Русе. Искрено се надявам да допринесе за така, поддържането, ако не издигането и на имиджа на града като културен център, защото подобно нещо няма в България. А и не само в България, както казах. Само в съседна Гърция има такъв нумизматичен музей. Да, със сигурност научната общност, която се интересува от нумизматика, проявява огромен интерес. И аз смятам, че при откриването на музея ще видите много от директорите на известни музеи от целия свят. Ние поддържаме отношения с много от тях. И общо взето се радваме на страхотно уважение и респект от работата, която вършим. Издаваме много книги, които обаче се специализира на литература и се разпространяват по съответния начин. Да. Макар, че някои ги пускаме в мрежата, тия, които са малко по-така смисъл на достъпен език написане език, и така. Аз не знаех, дори в Румъния няма такъв музей. Не, няма. Не. Само не. В Гърция, тук на Балканите. Тук на Балканите няма. Не. Да. Ами тогава Русия ще бъде много притегателен център. Още повече България има толкова богата, толкова богати археологически... Нумизматичното ни наследство е уникално. Да. Поради редица фактори и така нататък, но имаме едно от най-богатите нумизматични наследства. А откъде дойде тази идея? Защото ти си колекционер. Откъде дойде тази идея да бъде точно нумизматичен музей? Значи първо ние двамата с брат ми сме колекционери. Да. Нали, заедно сме започнали. Ами, ай така. Нещо по-различно е. Нещо по-различно е, очевидно, след като дори го няма толкова по нашите географски ширини. И да, започна така, покрай човек, който ни запали, както се казва. И считам, че опазването на културно-историческото наследство е една от големите патриотични задачи на всеки, който има възможност да го прави. И решихме, че това е много, много хубав, благороден, патриотичен начин да го покажем. Да, особено сега нашествието на всякакви иманяри, спекуланти, които изнасят исторически ценности. Да, в този смисъл, между другото, искам да кажа нещо. Станахме свидетели на нещо много брутално. Общо взето имаше настройване срещу частните колекционери и то продължава. Имаше настройване, има и продължава настройване срещу, дори срещу частните музеи. Има различна трактовка, закона не ни признава и така. В смисъл признаване, но по особен статут. А кой го прави това настройване? Има си хора, които само с това се занимават, нали знаете. Има хора, които създават проблеми, за да могат да ги решат след това. Съответно, решаването изисква съответен бюджет. Освояване на бюджети общо взето. Всичко горе-долу се върти около това. Но айде сега да не... Исках да кажа само, че се наслагваше в обществото едва ли не, че маниарството, видите ли, се подхранва от частните колекционери. Самите хора, които го казват, не знаят, че маниарството е съществувало далеч преди да има частни колекционери. И продължава да съществува, въпреки всички, фактически всички колекционери, музеи и така нататък. Има съвсем различни методи за работа с иманярство и те нямат връзка с повечето от частните колекционери със сигурност. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта гостувам в дома на един от най-преуспелите предприемачи в България, Пламен Бобоков, който преди 2 години стана почетен гражданин на Русе. Така, удовлетворява ли те това признание? Какво означава за теб? Ми, голяма чест. Голяма чест е това. Разбира се, е сериозен ангажимент, който продължавам да си изпълнявам към родния град. Нескромно казвам, мисля, че съм си го заслужил с тия мъки покрай тази зала. Просто... Да, стигнахме до залата.
една инициатива, започнала 2009 година, ако не се лъжа, за тебе. 2007. Но това бяха едни много трудни години, години на световна криза. Малко са хората, които биха започнали такава инвестиция, почти без изглед за печалба. Защо беше този риск? Как реши да го поемеш? Ами, първо, идеята беше да бъде с голям комплекс, разбира се. Впоследствие дойде кризата. И, както неколкократно съм казвал, ние вместо да прехвърлиме компанията на разни фирми, такива еднодневки, както обикновено се правеше по това време, или на собственици, или на някой, който е от малцинството, или някой бежанец, или нещо такова, и да прехвърлим отговорността на някой друг. Ние все пак застанахме за този проект, защото аз няма да се връщам назад във времето. Имаше големи спекулации, имаше ясна стратегия как това нещо да се даде на една голяма търговска верига, да се направи една бутафорна зала и, разбира се, да се направи един голям търговски, не търговски център, а по-скоро хранителен магазин. Да, имаше такива неща, между другото, ама айде сега, да не се връщаме толкова назад. Общо взето, идеята беше да се направи нещо истинско и стойностно, което да дигне имиджа на града, да предизвика посещения в града, да има събития, както, примерно, последното събитие, Световното по волейбол, както концерт, да речем, на Foreigner. Кога друг път ще дойде такава група в град? Безспорно, да. И това беше много други, черешката на тортата. Да, и много други събития, които нямаше да се случваш, ако няма тази материална база. В основата на развитието на един град е материалната база. Да. И то точно така, целево направено, за да може да дърпа аудитория, да дърпа посещение и това да допринася за икономическото развитие на града. Точно това се случи. Тази зала безкрайно много оживи града ни. Ти спомена Световното по волейбол. Сега през уикенда... Сега искам нещо да кажа. Между другото, използвам трибуната, за да кажа нещо за тази зала, защото съм чувал невероятни малумни легенди. Искам да кажа на зрителите на телевизия Делта и на всички други, които гледат. И на слушателите на Шлагер Радио. И така нататък, че тази зала е построена 95% със средствата на братя Бобокови. 95%. Слагам 5% за едни наши партньори, които се включиха в ранен етап, но за съжаление поради финансови причини не можаха да продължат напред. Значи тази зала, 306 милиона, е направена със средствата на мен и на брат ми. Нито един лев не сме получавали помощи от който и да било. Най-малко пък от държавата. Да не говорим за община Русе, която също не е дала един лев. Нали? Включително в регистрирането на компанията, която регистрирахме, трябваше да се дадат 1000 лева, дори това не се даде. Както и да е. Просто искам да казвам, аз говоря само с факти. Не казвам, че общината не е помагала. Каквото е могла, е помагала. И тук стигаме до един много интересен казус, между другото, но малко ще го развия по-нататък. Само да кажа, значи, въпросните пари, които община Русе получи по времето на правителството на Орешарски, бяха държавна помощ за изкупуване на актив от дружеството. Община Русе придоби гаражите, които са актив, който е платен, построяването на който е платено с наши средства. И тези пари, те са, между другото, доста по-малко, отколкото който каквото иска да си говори, всъщност 7 милиона лева, ние ги вкарахме, ги реинвестирахме обратно в залата. Така че тук не става дума за никакви бюджети, никакви кражби и така нататък. Просто го коментирам това принципно, нали, за да използвам трибуната, за да кажа, защото има много... Продължава да има най-различни, как да кажа, вие легенди. Вие стопанисвате заедно с общината сега, нали, тази зала? Така, тази заедност в стопанисването, искам да кажа в какво се изразява. Ние плащаме, а общината гледа. Разбрахте ли ме? Значи ние плащаме абсолютно всичко в тази зала. Да ви кажа, няма равнопоставеност. Оказва се, да, никаква равнопоставеност няма. И да ви кажа честно, ние сме вече на ръба на това партньорство. Истината е, че огромното желание
и на кмет, и на, нали, на представителите на общината е, те много искат да помагат, само че няма как. Законово не е възможно в интерес на истината. Mm-hmm. Оказва се, че ние сме в някакъв парадокс. Такъв Параграф 22. Да. Те хем са партньори, хем не могат да помагат. Нямат право да правят и мероприятия, защото това са някакви свързани дейности, непозволени помощи и не знам какво си. Просто е някакъв пълен цирк. И аз не знам колко време ще издържа тази работа. Но нали разбирате, че няма как в едно партньорство единият партньор да опъва къща, а другия да стои да гледа отстрани. Не, както това казва, не е партньорство. Милчо Левиев, България е страната на неограничените невъзможности. Явно. Най-важното обаче, за да завършим с така... Позитивното да завършим, да. В случая, че все пак залата има. Тя е перфектна зала. Това е най-добрата функционална зала в България. Тя е най-евтина като издръжка и като поддръжка. Просто защото ние сме я направили истински. Не сме я направили, за да усвояваме някакви бюджети, защото това са нашите собствени пари, които сме вложили. И сме го направили така, както се правят нещата. Както е направено на Запад. И разбира се, ползвайки най-добрите консултанти, най-доброто възможно в момента, с което сме разполагали. Прекрасни събития се случват там. Ето сега през уикенда пак предстоят състезания по спортни танци от Световната купа. После идва турнира Дан Колов, турнира по борба през февруари. Да. Невероятни концерти, благодарение на които и аз имах своите срещи с Горан Брегович и с Ричард Клайдерман. Да не говорим, че тази зала е на мястото, на което беше моята детска градина, която аз много обичах. Даже не съм знал. И това така, е от тези хубави случайности, които аз не намирам за случайни. А работата ти по бизнеса започва тук в Русе, но сега той е глобален. Разположен е така, на много точки по света. Как е постигна тази глобализация? Просто това е естествено израстване и... Как да кажа, като постигнеш нещо, опитваш се да направиш нещо по-голямо, опитваш се да направиш нещо по-голямо. Общо взето, когато притежаваш технологии и знания, най-важното нещо е да намериш подходящия партньор. А това в коя държава ще го направиш, няма абсолютно никакво значение. Е, разбира се, има. Нали? Следиш геополитическото развитие, характеристиките, особености на дадената държава. Нали, защото има такива, в които никога не бихме инвестирали, но пък има такива, в които... Абе, общо взето, това е само една географска подробност, ако ме питате. Важното е да имаш точния партньор, да имаш правилните технологии и да спазваш основните принципи в бизнеса, които неминуемо ще доведат до успех. Някъде по-бързо, някъде по-бавно, общо взето, въпрос на вече конкретни условия. Сега е модерно да се инвестира в Китай. Щом е модерно, значи трябва да гледаме в обратната посока. Ако всички са се втурнали на някъде, ти трябва да гледаш в друга посока, ако искаш да правиш печалби и успехи. Къде ги научи всички тези основни постулати, за които така убедено говориш сега? Само в процеса на работа ли? Или някъде от ги книжките, прочете? От книжките, да. Да, доста книжки съм прочел. С доста сериозни предприемачи съм се срещал в живота ми. Съм наблюдавал развитие на големи компании. Общо взето, това е комбинация от фактори. Доколкото чувам, обичаш предизвикателствата, нови и нови. Но откъде идва този твой потенциал? Къде се крие назад в родовата ти памет? Давал ли си сметка за това? Не, в интерес на истината, дядо ми лека му пръс е бил търговец, незаконен между другото, занимавал се с черноборсаджийство, но това само общо взето се спомням. След това, след 9 септември се занимавал с нормална работа на село. Не мисля, че имам някакви генетични заложби, просто считам, че образование, среда, това са факторите, които са изиграли решаваща роля. Разбира се, семейството ми има решаваща роля за моето патриотично изграждане. Нали? Mm-hmm. Смисъл, любовта ми към родината, към България, към историята и така нататък. Но не мисля, че има някакви, кой знае, какви гении.
Като каза образование, така ти си завършил право, не веднъж го спомена. Какво мислиш за състоянието на българската съдебна система? Ай, това е... Дълга е темата. Понеже сега е модерно всички да плюят, аз пък ще ви кажа нещо много интересно. Uh-huh. Нали, всички знаем за проблемите в съдебната система, дори обикновените граждани, нали, хората, които не са имали удоволствието да се сблъскат, са наясно, че нещо става. Има нещо гнило в Дания. Uh-huh. Дали са ябълки, дали са круши, не знаем. Но е факт, че има доста проблеми в цялата ни правосъдна система. И че тя не е ефективна. Истината обаче е, че аз лично от наблюдения, лични наблюдения, считам, че има изключително съвестни и свестни хора навсякъде в тази система. И в съд, и в прокуратура, и в следствие, и в полиция. Доброто, което искам да кажа, т.е. позитивната новина, която искам да отправя, да се знае, че не са всички маскари. Да. Има страшно сериозни, готини, отговорни хора на възлови позиции. И ако им се даде възможност, според мен считам, че нещата могат много бързо да се променят. Да. Това е много, много зареждащо, така и надеждата не трябва да се губи. Не трябва да се мисли, че всички са... маскари. Да. Но ти сам каза, ако им се даде възможност. Пък и друга една поговорка има, че покрай сухото гори и мокрото. Ами, те може да са прекрасни хора и прекрасни професионалисти, но когато са в една система, която не им дава шанс да... Даде, обаче когато настанат промените, те неминуемо ще настанат. Независимо от това, кой се надяваме на това. Не, те ще се случат. Просто ще има едно обществено натрупване, което ще изригне в един момент. Въпросът е, че когато се случат тия промени, да се знае, че има и хора, на които може да се разчита. Така е. Защото ако системата е изцяло... как да кажа, компрометирана, тогава просто не знам, терминал 2 или едно беше едно. Ми те много хора минаха оттам да. И не се върнаха. Да, което не е изход, между другото. Бягството не е изход. Това не е изход. Така е, но може би повечето от тези хора искат да живеят тук и сега живота си, т.е. да се развиват и да развият потенциала си в така, този аз, живот, а не в следващия. Не, аз не ги виня. Всеки човек е прав за себе си. Да не говорим, че опита в чужди страни, сблъска с... т.е. присъствието в нормално общество и така нататък, то дава своето влияние позитивно и в последствие, когато тия хора се връщат, те имат други стандарти и могат да се прилагат за България. Така че всичко това е окей. Не е проблем. И аз мисля, че тези хора могат да бъдат доста полезни за България и са. Да, така е. В някакъв начин. Днес по Слагай радио и телевизия Делта продължава разговора ми с Пламен Бобоков, един от най-преуспелите предприемачи в България. И понеже заговорихме за човешкия потенциал, за хората, какво е отношението ти към хората, с които работиш? Цениш ли ги? Ами да, то е очевидно. Просто аз поддържам и приятелски отношения с най-близките ми колеги. Да, всъщност една компания без екипа, без хората, които са вътре, едно нищо. Няма значение. Технологиите могат да се купят, могат да се откраднат даже в добрия смисъл на думата. Капитал може да се намери, да се организира, да се структурира, но нямаш ли екипа, нямаш ли духа в компанията, просто всичко това е напразно. Много се радвам, че го казваш. Аз го и мисля, и го вярвам. Да. И съм го доказвал. Не е просто е така за интервюто. Да, ти всъщност храниш много семейства. Тежи ли ти тази огромна отговорност понякога? Не. Семействата сами се хранят. Всеки си отговаря за собствените деяния. Както казал пак народа, който не работи, не яде. Общо взето, те си работят, хората съвестни са, коректни са. Да, принципно за мен е много важно да се развиват бизнеса, компаниите ни. Лично аз считам, че има възможности и се надявам много скоро да увеличим и възнагражденията и така нататък. Отдавна не сме го правили, защото не сме имали просто финансовите възможности, но както се казва, преодоляхме една много голяма криза и сме на път да навлеземе в етап на следващо бурно развитие.
Общо взето цикъла ни на проблеми приключи и сега влизаме в цикъл на мощно развитие. Да, това е една цикличност. Мисля, че всеки един живот възходи и падения. Скоро на русинска сцена в Държавна опера Русе беше представена Кармина Бурана. Тя също се основава нейния сюжет като цяло на тази житейска спирала. Тя е една спирала, която те кара да израстваш. Как виждаш бъдещето на Североизточна България, където сме и ние позиционирани? Всъщност, географски ние сме Североизточна България, но административно, доколкото знам, сме Северна-Централна България. Да. Според мен трябва да мислим за Северна-Централна България. Североизточна България е център Варна, така че не виждам... Не мисля, че трябва да си говорим. Като цяло Северна България, то е видима разликата от развитието на Южната, затова те питам. Ами да, така е, за съжаление. Липсата на подходяща инфраструктура и липсата на стратегия за развитие доведе до това Северна България да се отдели драстично от Южна България. Да се обезлюдява съответно. И въобще процеси, които трябва поспешно да се спират със съответните инвестиции. Това е. Да, виждам го. Какво бъдеще има, но трябва да има една сериозна стратегия за развитие, трябва да има някаква последователност в тия действия. Знам, че сега се полагат усилия да се завърши магистрала Хемус. Знам, че се полагат усилия да се пусне този скоростния път Русе-Търново. Русе-Търново, да. Чакаме го всички този път. Да, евентуално трети мост на Дунава пак до Русе, което е много правилно, защото е важно откъде минават потоците, а не кой политик къде иска да си забие флагчето. И все пак трябва да има някаква логика на тия инвестиции. Те трябва да следват някакви потоци. Но, слава Богу, има интелигентни хора в правителството. И тия неща се знаят и те се отчитат. Аз бих заложил на по-тясни връзки с Румъния. Има един проект, който считам, че ще бъде с... Има един проект, който считам, че ще бъде с невероятно въздействие върху града и изобщо региона. Ако, примерно, приемем, че се разшири до Търново, това е тази ЖП връзка, която отдавна лобирам. Бяхме даже направили едни писма и така нататък, но общо взето нищо не се случи. Но аз лично вярвам, че ако се направи една бърза електрическа връзка, мотриса, електрическа мотриса или две, между Букурещ, Гюргево, Русе и евентуално да се включи Търново, това би дало възможност за много бързо придвижване, екологично, на големи маси хора за кратък период от време. Тоест, това е нещо, което би облекчило трафика, би дало възможност на русенци да правят уикенд посещения в Букурещ, съответно да се случват събития в Русе. Това е елементарно. Разстоянието между Букурещ и Русе може да бъде изминато за между 30 и 40 минути с една електрическа мотриса такава. Съвсем да не говорим, че ползването на аерогарата в отопени би облекчило Северна България. Съответно, инвестициите, които се правят и ще се правят в бъдеще, при положение, че има такъв трафик, който позволява лесния достъп до България, биха нараснали многократно. Това е една много малка инвестиция, която може да има огромно значение за града и за региона. Може да се включи и Търново, тъй като Търново, може би, малко хора знаят, че е едно от най-посещаваните места от румънците. Тъй като в тяхната история, те, понеже си нямат история и тъй като някои други съседи се опитват така да се приобщят към някои. В смисъл не, че си нямат, но ние, нали, благосклонно ги присъединяваме, както се казва. Но те са си обявили, че Търново е била столица на българо-влашкото царство. Те считат, че втората българска държава е била българо-влашка, тъй като в един там документ се спомена цар на българи Власи за Калоян. Те и така, извиня, че се прекъсвам, се държат по Северното Черноморие, Балчик, така се държат като дома си, като няма собственици. Лош, да. Няма лошо. Но лош, и при тях трафика е много сериозен. Те идват в България, ние не ходим толкова в Румъния.
Така нямаме финансовите възможности, според мен. Аз мисля, че не. Те просто са много голяма държава и повече население. Повече хора, заради това имат по-голям интерес да излизат, да се разхождат. А и ние предлагаме по-добри условия в интерес, наистина, по отношение на хранене, на настаняване и така нататък. Ние имаме стандарти над, над тях. Те са добри в индустрия, в други неща. Общо взето, кооперирането само може да допринесе за добро и за двете държави. Така че аз лично считам, че един подобен проект би имал уникално значение за града. Уникално. Взаимно не е просто транзитно преминаване, посещение. Аз винаги съм се питала защо не използваме тази близост до такъв прекрасен град, какъвто е Букурещ. Ами, айде обществото да се запита да го постави това нещо пред политици, пред управляващи, да се предизвика, защото това нещо, ако се направи, ще оживи града на секундата. Така е. Но да се върнем към теб. Имаш две дъщери и син, ти вече го спомена. Разчиташ ли на приемственост в работата си? Ох, не смея да казвам аз. Нека всеки сам да си решава. Общо взето, дечицата са умни, добре възпитани. Всеки си е различен, разбира се, характер. Който каквото си реши. Аз не изпадам в такива крайности, да имам свръхнадежди или нещо подобно. Ако някой реши да заповяда, ще го науча на каквото може. Имаш прекрасна съпруга, много е дейна. Неотдавна тук преди месец в Русе се проведе Международния фестивал за модерно изкуство, Процес пространство, на който тя е и главен организатор. В този ред на мисли и като пиар на Държавна опера Русе отскоро, искам да те попитам дали държавата трябва да дотира изкуството, да го подкрепя по-сериозно. Ами, няма еднозначен отговор според мен. Има изкуство, което е силно комерциализирано и което няма нужда от такава подкрепа. То трябва само да се развива на чисто пазарен принцип. За чистото изкуство говорим. От друга страна има изкуство, което е такова, че не може да бъде комерциализирано, но то е основа за много неща, които се случват и то трябва да бъде подкрепено. Основа за ценности. Разбира се, разбира се. Колкото и малка публика да има, колкото и специфична, и трябва да се поддържат всякакви форми на изкуство. Те са огромно богатство на нацията. Високото изкуство, още когато не са съществували държавите, меценати са го подкрепяли, богатите хора са го подкрепяли. Да, то никога е. не се е самоиздържало. Да, така е. Познайте кой подкрепя Процес пространство. Ти предполагам. Но фестивалът е наистина световен и всички го оценяват с голямо международно участие. И е нещо много иновативно, много модерно, напред в бъдещето. Да. Да. Ами така е. Аз се радвам, въпреки че някои от нещата не ги разбирам, но не е необходимо човек всичко да разбира. Да. Достатъчно да ти доставя удоволствие. Ти караш ски, като заговорихме за удоволствие. Караш ски, ловуваш, обичаш да пътуваш много. Има ли нещо, за което не ти остава време? А искаш да се научиш да правиш? Не ми остава време да пътувам за удоволствие. Повечето пътуване, 95% от пътуването ми са само по работа. И не съм сигурен, че това е пътуването, което искам. Аз наистина обичам да пътувам, обаче искам да пътувам така да си почивам просто. За съжаление, малко не ми се получава. Има много места, които искам да посетя. Съм успял. Има ли места, на които не си ходил? Има, разбира се. Да, сигурност. Да, има доста места, където не съм ходил, макар че доста места съм посещавал. Но предвиждаш ли да направиш... Надявам се Господ да ми даде тази възможност. Да. Пожелавам ти го. Предвиждаш ли нещо да направиш за баланса между работата и свободното време? Което е нещо много актуално в наши дни. Защото хората или имат много свободно време и нямат пари да го оползотворяват по най-добрия начин, или обратно работят много, изкарват много пари, пък нямат достатъчно свободно време да ги харчат. Да, зависи. Въпрос на, както се казва, въпрос на възможности наистина и в двете посоки.
Лично смятам, че съм доста балансиран, макар че сега, ако беше съпругата ми тук, щеше веднага да скочи. Опитвам се да отделям достатъчно време за личния си живот, за хобита и така нататък. Истината е, че в момента се намираме, както казах, в този период на подем. И има няколко възлови проекта, които налагат моето присъствие. За съжаление. В смисъл за радост, защото в крайна сметка тези проекти ще дадат едно бъдещо развитие голямо. Нещо, което да споделиш? Не, не искам Не, не нищо да искаш. споделям. Да. Станал съм суеверен. На 50 години вече съм суеверен и не споделям никакви бъдещи планове. Ако стане, стане, ако не стане, не стане, остава се за мен. И заради това сега в момента е доста интензивно пътувания, доста интензивни срещи имам. Поставям началото на няколко много големи проекта, въпреки че имам страхотен екип и за двата проекта подготвен. Но просто трябва малко лично участие в началото. И след това, както се казва, възлагане на младите лъвове да се развиват, да се доказват. И аз съм уверен в успеха на тия начинания. Казваш, че си суеверен, а вярваш ли? Не, аз го казах с шега. Истината е, че харесвам тези думи на царя, които на времето беше казал, че човек е господар на мълчанието и роб на думите си. И заради това предпочитам да си мълча вече, когато става дума за бизнес проекти. Това дори на мен не беше много полезно. А къде искаш да си след 10 години? Къде искам да съм след 10 години? Може би не е важно къде ще бъда, с кого ще бъда. Да. Важното е да съм с любимите си хора. Къде в развитието си Всяко. имах предвид? Нямах предвид точно конкретно място. О, къде в развитието? Да. Мина Нью Йорк Сток Екшендж, примерно. Защо не? Защо не? Абсолютно. Да чукнем тая камбанка най-накрая. Супер, това е достоен финал на нашия разговор. Благодаря. Благодаря ти, благодаря ти. Благодаря Беше много. много приятно. Благодаря. Беше ми приятно.